Славата и мястото в историята са за футболистите на Еди Хау. Нюкасъл, дами и господа, е носителят на трофея в настоящия сезон в турнира за Купата на Лигата. 2-1 срещу Ливърпул, който почти сигурно пък ще бъде новият шампион на Англия. Но днешната вечер е за всички, които обичат славния тим от Сейнт Джеймс Парк. Обратно в нашото коментарно студио Севтим Евтимов, който е разочарован, но ще приеме доблестно поражението, и Борис Борисов, който при първото си участие тук носи късметата на Нюкасъл Юнайтед, за разлика от някои други, като например Влади Ангелов, когото също поздравяваме. Това обаче важи и за всички, които подкрепят сраките в България, и не само, разбира се. Ефо, имаш думата като представител на загубилия отбор за разочарованието. Аз мога да приема доблестно, но искам да има игра и желание. Говорихме си преди началото на матча в студиото, че един отбор очевидно много повече ще иска този трофей. Ако искаш да можеш да се бориш с футболни аргументи, трябва да можеш да отговориш и на енергията на този отбор. И да трябваше да чакаме 65 минути, за да започне това нещо, ми се стори малко прекалено, така че да, голямо разочарование според мен. Слот искаше първи трофей с Ливърпул още през март. Поздравления за Нюкасъл, Боби, честито. И да. И сега към сфраките. Боби, наистина поздравления от целия екип и за целия фен клуб на Нюкасъл Юнайтед България, но емоциите в момента. Благодаря. Аз искам да поздравя съперника в този двубой за достойното представяне. Все пак показаха през последната третина, защо са на първо място в Висшата лига на Англия. Дълго жадувана, дълго очаквана титла.